магиор, да искам България да стане като Швеция, нали? Защото за това трябва велик магиосник. А като малък магиосник, поне бих искал да станат нещата, както са в Полша. Значи в Полша... Вие знаете ли, че в България клиничната пътека, лечение на онкоболни, палиативни грижи за онкоболни се плащат само 20 дни за 6 месеца. Тоест, човека идва и на 21-я ден му кажеш, ал, ти си да си умреш вкъщи, защото не си умрял в рамките на тези 20 дни, които искат по пътека здравната каса. Докато в Полша, например, се плащат точно толкова дни, колкото човек има нужда и колкото е провел. В Унгария, която са още по-малки магиосници от поляците, на практика един онкоболен има 300 дни палиативно лечение. Дали той ще ги вземе в началото на боледуването, по време на боледуването или накрая, човек знае какво с какво разполага. Ние знаем, че разполагаме само с 20 дни и с 6-та куха процедура, която е общо взето израз на състоянието на този, който е измислил, нали, кухата процедура. Между другото, в щатите, за да получи болница акредитация с над 50 легла, тя трябва да има екип за палиативни грижи. Всяка болница трябва да има екип за палиативни грижи. В така наречената Америка, където за здравеопазването е по доста по-различен начин от Европа. Развитието на палиативните грижи днес е грижа за нашето собствено утре. Колегите лекари, които се занимават с онкоболни, избягват да обясняват както на пациента, така и на близките. Какви последиците, които ще настъпят след известно време. Не се обяснява, не се конкретизира какво се случва. И хората не знаят какво се случва с тях. Действително не знаят. И близките не знаят. Но по някакъв начин хората трябва да бъдат информирани, че имат право да не страдат мълчаливо вкъщи. Тоест имат право да бъдат обезболени. Нали? Това е изконно човешко право. Аз ако можех, това бих направила. Всеки да знае там, където се намира на работа, в болницата, вкъщи, че има право да не страда и да си търси това право, да си го отстоява. И ако мога да се пошегувам, има една много, много интересна реклама, която казва, че ако не бях използвал и каква си паста за зъби, нямаше да остана безработен. С удоволствие бих останал безработен и бих се занимавал с изкуство. Тоест да няма онкологична болница.